Здравейте! Аз съм Онор, чужденец, който от 15 години живее в България. Обичам България и за да я опозная по-добре, реших да извървя най-дългия туристически маршрут към Емине, пресичащ страната от единия и край до другия. Заснех целия преход, за да може и вие да станете част от приключението ми. Приятно гледане! Шести ден. Днес малко се разглезих, малко късно станах, към 8, и докато се оправям стана 10 часа, в момента 10:07 тръгнах. Принципно вчера вечерта планът ми беше да остана още една вечер тук, за да се възстановя и да ми оправят краката, но после реших, че трябва да продължа. Сега варианта, ако много се измарям по пътя, ще остана в хижа Чавдар. Ако като стигна до там, разстоянието за Чавдар, ако се чувствам добре, ще продължа за хижа Кашана. Желанието ми е да стигна до хижа Кашана. Единственият проблем в момента е, че се боя, че докато стигам, то ще стане тъмно. И така. Иначе още в момента вървя по асфалта. И след малко ще ме вкарва в гората. От Витиния излизам и влизам в гората. Доста добре се движа за сега. Араба конак. Заедно с приятелите обядване. 2 коня и 4 крави. Там има още един кон. Има тук пожар и после са махнали, защото като гледам черни са дърветата и вижте колко голяма площ е изгоряла и после са всякакви. В момента вали, леко вали, но вали, и затова сложих дъждоврана и на раницата и на себе си. В момента нещо такова изглежда. Панчо и тройкът. И не си мисля, че около 3-4 часа има до хижа Кашана. В момента съм в билото. Вижте какви облаци. Днес като цяло беше облачно и сега почна да вали. Нищо не се вижда.
Ти ли лаеш? А? Ти ли? Ела? Ела? А? Вие ли ме лаете? Какво искаш? Какво искаш? Ти какво искаш? Пулчета. А, така. Хижа Кашана. Ей, там спах. Всичко беше добре. Наспах се, почунах се и сега тръгвам за Момина поляна. Часът е 12, дни закъснях, ама 22 км нещо така казаха. Ще успея на време да пристигна. Много сте сладки. Много сте сладки. Страшно много духа тук. Правя нещо от сорта на 1800 метра билото духа. Но да не стане като вчера. Нека да е слънчево. Вчера мъгла, дъжд, вятър. Беше довършително. Така. По билото, качвам се хълмовете, но вече много се изморих, защото постоянно се качвам и слизам. Гледката е много красиво и това мисля, че е най-високия хълм, който трябва да се качвам сега. Иначе другите пътища много ме падат и нещо времето почва да се пада, но да не е дъжд. Виждате ли там хълмовете? От тях дойдох. И сега съм на, мисля, че най-високата точка от те всичките. 2100 нещо такова. Колкото към. И тук виждам коне. Страшно се изморих от тези качвания. В хижа Момина поляна. Така е стаята. Селото много добре. Има се баня,
долу, обща, но важното, че има топла вода, има туалетна. Хапнах, имаше храна, имаше леща супа. Всичко е нормално, добре. И сега ще спя вече. Днес е 8-ми ден. Реално останах един ден тук в хижа Момина поляна. Изпрах всичките си дрехи, починах си, мазах си краката хубаво. Като цяло се зареждах. Имах нужда от това нещо. Слушам музика, както чуете на фона. Заредих се хубаво. Надявам се с това зареждане да стигна до морето. Добре беше. Днес времето и беше хубаво тук. Като цяло не се движих много, за да спазя енергията за утре. Утре, защото чака труден ден. Пак по билото, пак по върховете трябва да стигнем до хижа Ехо. Трябва да стигна, това съм сам. И надявам се да мога. Надявам се всичко да е наред. И така. Девети ден, 7:30 станах, тръгнах и в момента вървя към хижа Ехо. И времето е чудесно. Надявам се по време на когато съм по билото, пак те е така. И слънцето е срещу мене. Сега ще изкарам слънчевите очила. Иначе гледката е отново страхотно. Между другото вече раницата не я усещам. Особено и след почивката тялото тотално свикна. Въобще вече не ми тежи. Трябва да минавам срещу цялата планина от горе от ръба. Трябва да катерее това нещо сега. Отново ще бъде трудно. Върх Вежен, малко остана. Върх Вежен, 2198 метра. И аз. Върх Вежен преди малко минах и сега продължавам към хижа Ехо. Като цяло добре се чувствам. И така вървам по върха. Сякаш по едно ниво с областите.
Вървя по ръба на планината, посока изток. От лява страна духа студено, наистина лявата ми част замръзва, а от дясна страна е юг, слънцето, дясната ми част изпарява, пържи. Не знам как трябва да го кажа, но е много странно. Наистина едновременно усещам двете чувства, хем студено, хем топло. И там в далечината се вижда една бяла къща. Мисля, че това е хижата, която отивам. Хижа Ехо. И трябва да минавам от тук, така, после другия върх и едвам там. Все още е далече. Има стадо овса и има овчарско куче. В планета най-опасното нещо е кучето. Надявам се да е добронамерено. Кучетата не бяха добронамерени, нападнаха и може би 6-7 кучета имаше. Аз в началото бях виждал едно, после две и изведнъж се появиха всичките. Добре, че овчара беше там и ги контролира, иначе доста така хубаво ме обикаляха. Аз имах, за всеки случай бях взимал спрей пепергел. Нали, ако не виждах овчара, ще се налага да използвам, защото те инстинктно от глутницата те обикалят и от всичките страни се опитват да те атакуват. И тази отсреща планината трябва да мине. Остана само тази планина да минава, иначе мястото е ето тук. И това е където отива. И трябва да мога да минавам цялото това. Иначе вече почнах да се измарям. Ако не... Айде! И с конете отиваме до хижата. Айде! Чабук, чабук! Вече имам 4 коне. Върви! Давай! Браво! Браво! Давай, давай, давай! С конете ми пристигам към хижа Ехо. Вече те са мои 4 броя. Слушат ме. Може да ги направим наденица. Ето, това са моите коне. Тук що искаха да пият бира между другото. Десети ден. От хижа Ехо ще тръгвам към Добрила да покажа стаята.
Гледката е супер, мястото е хубаво, само че те нямат ток, с соларни панели са и затова където пестят тока, също така вода нямат, затова че и вода нямат почти. Туалетна баня не се използва, казах ми да правя вънка нещата, които дава точно дискомфорт. И реално една нощувка останах, хапнах, вечеря хапнах и една торта, 3 бири, сутринта закуска, 2 кафета, тотал 66 лева платих и сега ще тръгна към хижа Добрила. Днес закъснях, 8:25 тръгнах от Ехо. Впечатленията ми към тази хижа като цяло са добри, хората бяха гостоприемни, жената и сина и. Само че като цена ми дойде малко повече, защото една нощувка, една вечеря закуска 66 лева. Може би за това, че са на трудно място. Нямат ток, нямат вода. И все пак трябва да благодарим, че имаше тези хора тук, които да ме хранят. Така че парите не са важни в случая. Важното, че имаше такава хижа, имаше такива хора. Сега продължавам за Козя стена. А пък крайната сел е Добрила днес. Надявам се да стигна на време. В пътувателя пише 11 часа. 11 часа не е добре, принципно. Надявам се по-бързо да ви взема. Но с моите снимания, дрон и така нататък, доста се забавям. Между другото нося една пура. Аз обичам пура. Но си дадох като награда една пура, сложих в чантата. Ако стигна до Емине, там ще го пуша. Там ще я пуша. И така, 10-ти ден, така започвам. След 2 часа трудно вървене, пристигнах до хижа Козя стена. И те използват соларни панели. Не знам дали има някой. Малко почувам тук. Малко се почувам. И след това ще продължа. Още около 9 часа път имам. Иначе те имат такава хубава тераса. И като гледам всички чаршафи са прали. Иначе гледката също е хубава. Това е Козя стена. Доста стръмна беше. Затова не успях да снимам докато вървя. Имаше катерена, имаше места, които с ръцете се качих. Може от тук нататък е по-добре. Сега 5 минути ще се почуна, че много се изморих. Страшно много вятър има. Сега отдихна малко. В момента подсичам Беклемето. Това е по паметник, арка за руснаците. Бил направен. В табелата каза за дервянка хижата 3 часа, за Добрила за 6 часа и 20 минути, което е доста. Не знам, дясното ми коляно почна да ме боли. Може да остана в дерманка, не знам.
пише 1944, а отзад пише 1878. Тук що се разминах с стадо овца. Имаше няколко овчарски кучета. Много странно, нищо не ме направиха. Нито лаяха, нито ми обърнаха внимание. Национален парк Централен Балкан и имаше мечка. Като картинка. Дерменка. Днес не успях да продължа до Брила и в Дерменка останах. Имаше туристическа спалня и имаше стаи. Взех стая с туалетна баня, 40 лева. Пива. Като цяло. Важното, че има туалетна баня, защото след ехо това е направо лукс. Хапнах между другото, пих бири. Те струваха 2 бири и боб и хляб яда. 50 лева до тука. Сигурно още 10-15 лева ще се въртя, ама поне имам стая. Но все пак, не знам, за туризма тези цени са, мисля, че са много високи. И повечето места даже не стават, нали, много стари бази, много стари легла. Туалетна баня, повечето места са общи или няма. И не знам, за такива неща 50-60 лева всеки ден да харчиш. Не знам. Днес 10-я ден, така приключва. Прах дрехите си, сега отивам да ги взема, защото деня се върши. Часът е 8. Тръгвам от Дерменка. Отново закъснях с тръгването. Макар и станах рано. Но всеки ден оправя на багаж, приготвяне на крака и такива неща. Отнема време. Днес трябва да стигна до Ботев. Да видим какво ще стане. В хижа Дерменка колко пари изхарчих? 40 лева беше нощувката. Първото там хапване 10 лева. После 17 лева. 67. И струента за закуска още 10 лева. 77, едно левче кафе, 78 лева заминава. Както виждате, въобще не е евтино. В далечината се чуват гръмотевици. Още отпреди час някъде започнаха. Реално не знам точно откъде идва, но надявам се да не се срещам с това. Иначе малко остана до хижа до Брила. Имахме малко качване, но предимно такъв път. За 2 часа и 15 минути стигнах до хижа до Брила. Бих искал да пия кафе, ама не знам дали са отворени. Иначе толкова голяма площ. Той направо си е хотел. Хубаво изглежда. От тук това Дерменка. Днес оттам дойдох.
така по планината, качих се върха. Избрах по билото да продължа, само че не знам дали направих хубаво, защото много се затрудних. Отсреща Ботев. Значи сялото там било така от дърба, трябва да вървя. И така. След този хълм вече завиваме надясно, продължаваме нататък. Но това много измаря. След един час трудно изкачване. Вече съм на върх Левски. Амбери са 2166 метра. Ето. Продължаваме нататък. Това, което направих току-що, честно казвам, беше най-лудото нещо, което направих. Според мен беше супер рисковано това нещо. В средата даже си мислих да се откажа, но даже и наобратно ми се струваше много трудно да слизам. Затова реших да продължа. В момента съм на връх Голям Купен. По никакъв начин не се качвайте от тук. Това е не за нормалния турист, който ходи комемине. Това не знам защо тук са правили. Това си е точно алпийско това нещо. Трябва да си има оборудване, опит и така нататък. Просто с чисти голи ръце и обувки, награни са 15 кг, 10-15 кг. Нормални хора не могат да правят това нещо. С едно стъпване на криво, направо, ще паднеш директно 500 метра, то ти няма какво да те спре. Това е страшно, не знам. Не съм очаквал, че има нещо такова. Мислех, че ще има някакво завиване, не е да се качим чак догоре. Има въжета след един момент, но докато стигаш до въжета е опасно. И като стигаш с въжета, ако нямаш сили на ръце, пак е доста опасно, не знам. Но има и слизане сега, не знам как ще стане. Ето вижте как изглежда върха Голям Купен. Че е красиво, ама може и да умреш. За една красота не се струва. Че Ботев там отсреща. За съжаление, челника за GoPro не съм вземал със себе си и не мога да покажа колко опасно беше всичко. И това остана. Мисля, че е последният етап от слизане от върха. Не знам дали ще разберете колко е опасно. Горе имаше още по-опасни места. Това малко по-малко опасно. Ако знаех, че маршрутът е такъв днес, щях да го заобиколя
не се струва да се рискуваш живота си заради нещо. Няма последно нещо от това. И не свършва шибания път. Вече нито ми останаха нерви, нито сили. Шибаното нещо няма край. И само върху ръба ме кара да обикалям. И след като слязох оттам, още 5-10 пъти имаше опасни слизания, качвания. Направо по никакъв начин не хващайте траверсния път между Добрила и Заслон Ботев. 5 км, 10 км обикаляйте повече, но вървете сигурно 100% и ще пристигате по-бързо от това. Защото тук си е каси. Ето е една от опасностите. То директно права стена това. Не знам на камерата дали се вижда. И трябва да катера това. И долу е директно долу. Честно казано ме е страх. До сега много такива места минах. Не знам още колко има. Но мамка му да еба на този път. Последна пречка е тази част на планината остана. На камерата не знам дали се вижда, но доста пак е стръмен. Трябва да качвам догоре до ръба и така нататък продължава. Проблемът е следното. Облича се потиш, става шега, слънце. В следващия момент почва да духа, изведнъж много студено става и ти вече то замръзваш. И така, едни чифт дрехи вече сменях, като бях мокър и вече нямам други. Надявам се да ме изкарат. Сега седя малко слънце да ме топли, защото наистина ми става студено. Тези всички планини минах, всички върхове. Така, това дето е най-острото, е най-опасното беше. И така, мисля, че е последния. Ето, мисля, че това е на Ботев, дето казват, или не знам, ще разберем. Иначе върха си е върха. О, интересно, точно отсреща е слънцето в момента. Но умрях, буквално умрях. Ето заслона, долу е било. Не е било това, което е горе, а долу. Нямате представа колко се радвам, че няма да се качвам цялото това нещо. Так му бяха свършили силите, водата ми свърши всичко. Много се радвам, че е долу. След тежък ден съм в Заслон Ботев и изглежда доста добре като цяло. И това легло е моето. Имаше баня. Туалетната е вънка, но важното, че има вода. И като цяло е топло вътре. Имаше храна. Всичко е точно. И утре чака отново един тежък ден. Това е за сега. Не мога да виждам, но викат. Има мечка. 2-3 има.